Здравейте, зрители на VBOX YouTube и фенове на SK Fan TV. Аз съм Рос и понеже вече имахме искане за тази игра, Call of Duty 2, днес започвам превъртането и... кой ви кажа? Стара играта, ама... изключително голяма класика. Даже в мултиплеер е страхотна играта също. Говорих ви в Call of Duty Modern Warfare 3, че всички си имат имена, обаче по едно време точно попаднах на един войник, който нямаше и ето, този пък има. Вече говорим за друга игра, де. Всеки си има тук, Волков, Волков, Петя. Ей, бъзнеш ли, маймуно? Така съм Василий явно. Това е първата мисия, Red Army Training. Нещо от Red Army Training. Играем в ролята на Васили, СССР. И мисля, че втора световна война, ако не се лъжа. Но като цяло самата игра изглежда много добре, като забравих обаче коя година е, сега трябваше да... трябваше да видя коя година е играта. Да, да, да. Ето и нали го направих. Така. И като цяло тя стрепа конкуренцията тогава. Нито Battlefield, нито Medal of Honor можеха да стъпят на малкия пръст, пък... сега според мен и, так... и в момента е така, де, но... все пак Call of Duty... Black... чакай, Battlefield излезе с доста добро... доста добър продукт всъщност, тройката. Но все пак... аз съм си на мнение, че Call of Duty е най-добрият военен шутър. И така. Мисия за епизод. Ето това е. Надявам се да ме чувате вече добре, даже прекалено добре. Така се мисля. In fact, they are worth a lot more than you are. Oh, of course, Comrade Commissar, my mistake. Сега ще мятаме... ще мятаме... картофи в тези места. Е, как not bad, бе? Аз го правя перфектно. Така, сега ще почне екшена. Как се крачва? Така, добре. Сега ще го замерям с картофи. Е, сега е. Sir, there's a German attack forming to the southeast. It looks serious. Listen, comrades. There is an armory to the east in the basement of a house. Go there and load up on ammunition and supplies. I will stay and take care of our guest. Remember what you have learned. Good luck. Така, ми почваме, айде. Надявам се, тук все пак ще е доста шумно. Да се чувам. Така, май на регулар играя. Добре. Вижте, вижте за кого се говорим. Направо чак се изкушавам да вляза в сайта и да видя от кога е играта. Но сигурно 2004-та... там някъде. Не точно тогава, но...
сети се, това се доста останали. Нека ти смолка. Някой с по-слаба машина на CS, тук голямо са че не става. О, не. Направо голям проблем с тея. А, такива фанати аз. Ти може да се убие. Атака! Ти наш? О, манко! Убиха наш. Всъщност убих наш. Охо! Тай, сори, пише, те убих преди малко. Играта с едно съм играл вчера. Или поне тази мисия. Умра не? Така. А, що не умират, бе? Ога. А, оф, аз се си мисля, че го найфвам с ножа. Пък то няма нож. Така и ако там по-нататък може в мултиплеер да ви покажа. Абе, откъде идвате? Ох! Надявам се да ви припомня тая готина игрица с епизодите. Не съм много готина. Даже сега ми е кеф да я цъкам, въпреки че е толкова стара. Как да го... Съм скарал много с тези гранати. О! Също това е първата мисия. Надявам се да ви е харесало. Ще превъртим играта заедно, така да се каже. А, ето го летляв. Така, това е. Нашата най-велика победа не е в това, че никой се проваляме, а в това, че ставаме всеки път, когато сме съборени. Ралф Уолдо Емерсън. Това оказа това. Надявам се да ви харесало и до следващия епизод. Чао! Awesome!